Здравейте, търсещи! От мен Поля с нумерологичната прогноза за дата 25 октомври. Бляска ни. Интуицията ни дава знаци. Имаме прозрение. Сънуваме цветно. Можем и да чуем нещо. Не подценявайте сигналите днес, макар че, за съжаление, някои ще са дочакали фактите. Има причина за случилото се, има причина за преживяното. Потърсете я, вместо да жалите. Помедитирайте, поанализирайте. Може пък да откриете, че е по-добре за вас. Попитайте се къде ви е силата и дали сте към своята цел и на своя път. Постарайте се да получите реален отговор. Казвам реален отговор, защото днес емоционалността може да подвежда и ако ние я контролираме или разбираме правилно, ще ни отведе в грешна посока. Можем да се почувстваме предадени, може и ние да предадем. Чувствителни сме, раними сме, носим гняв, носим тъга. По-добре да направим някоя друга практика, за да не избуи злото в нас. Ако се обичаме, ще изкараме негативното навън. Ще осъзнаем, че сме се освободили от агонията и продължението й. Ще пречистим отломките в нас и ще се заредим с оптимизъм, че сме осигурили място за нещо по-добро. Вярата винаги е най-добрият съюзник, а самоанализът най-добрият партньор. Днес можем силно да се заредим с любов. Направете го. Осъзнато или не от вас. На този етап ние имаме правото да се приближим все повече към свободата си, към себе си, към желанието на сърцето си. Помислете си за вашата роля в този живот, в този свят. Всеки има специална такава. Открийте своите дарби. Инвестирайте в това, което ви дарява радост. Така ще са по-полезни и на себе си, и на света. Оставете старото, обехтялото и ненужното тук. И се оповете на вашата уникалност. Не се взимайте на сериозно, погледнете авантюристично на живота. Излезте от правилата си, излезте от концепциите си, визуализирайте по-добрата реалност. Подарете си радост, че сте. Захранвайте мечтите си. Как ще си щастлив, ако правиш това, което не обичаш? Как ще си щастлив, ако стоиш там, където не ти харесва? Как ще си щастлив, ако си потискам? Как ще си щастлив, ако не можеш да си кажеш? Как ще си щастлив, ако ти се отнема радостта? Действайте! Тръгнете към своето щастие днес. Оставете прекалените илюзии и настървете детското, чистото във вас. Обичайте себе си качествено. Чао! Ако ви е харесало видеото, ако споделяте инициативата ми, коментирайте, дайте един лайк, споделете в социалните мрежи и се абонирайте. Благодаря!